Здравейте, колеги! Продължавам с анализа хроматест, който е нова медицинска, изключително прецизна чревна диагностика за изследване на микробиотата на тънките черва. От първа страница получаваме брилянтна информация за състоянието на микобиома, микробиома и вирома в биотопа на тънките черва. Втора страница са 4 статистически таблици. Виждаме общото бактериално натоварване в пробата и в нормата, натоварването с микроскопични гъби, вируси и общото микробно натоварване в проба и в нормата. Състоянието на микробиотичното ядро, за което ще говоря допълнително, наличието на натоварване от грамотрицателни бактерии, което, както знаете, е свързано с ендотоксините или пополизахаридите, както и процентното съотношение на наличните бактерии, вируси и гъби къмто нормата, определена в анализа. Съвсем кратко въведение в терминологията. Микробиот. Всички микроорганизми. Терминът микробиом има по-широк смисъл. Той включва всички микроорганизми, заедно с техния генетичен материал и техните метаболити, които оказват влияние на човешкия организъм. Разграничаваме микробиота на черва, кожа, устна кухина, влагалище и други. Нарушението на равновесието в микробиотата се нарича дисбиоза и вече се свързва с различни заболявания, като метаболитни, психологични нарушения, алергии, онкологични, автоимунни заболявания. С помощта на хроматест през платформата Новото здраве ви представяме микробиотичното ядро. Къде се намира, от какво се състои, как се сформира и предава, как се изследва и анализира и, разбира се, как се възстановява. Няма да повярвате, но микробиотичното ядро се състои основно от 4 вида бактерии, които неизменно присъстват в червата на човека, независимо от възраст, пол, място на живеене или диета. Това са лактобактерии, бифидобактерии, пропиони бактерии и по-малко известните еобактерии. Балансираното микробиотично ядро е ключа към състоянието здраве. Намаляването на стабилността на микробиотичното ядро или загубата на ключови негови представители води до състоянието дисбиоза, което е равно на болест. Микробиотичното ядро е част от пристенната, постоянната микробиота. Пробиотиците, които приемаме във вид на таблетки, течности или пробиотични храни, стават и остават част от транзиторната микробиота. Представям ви един общ поглед на микробиотичното ядро, съгласно резултатите от анализа хроматест. Позиция 4 бифидобактериум, позиция 12 еобактериум, 14 лактобацили и 19 пропионибактериум фройденрайх. Съотношението на микробиотичното ядро към общия пул на микроорганизмите в биотопа на микробиома трябва да бъде 60% микробиотично ядро и 40% други бактерии. Съотношението в самото микробиотично ядро е показано на най-долния слайд. Лактобацилите заемат 36%, бифидобактериите 27%, почти толкова 28% са еобактериите и пропиони бактерии, фройденрайхи в случая 9%. Как се сформира и предава микробиотата и в частност микробиотичното ядро? Природата мъдро е уредила въпросите, свързани с формирането на микробиотата от вътреутробното развитие до дълбоката старост на човека. В утробата на майката микробиотата, напълно зависи от родителската микрофлора. На ембриона се придава най-полезният и безопасен набор от бактерии. При естествено раждане, новороденото контактува с микрофлората на родовите пътища и червата на майката. Затова при цезарово сечение е необходимо нанасяне на вагинален тампон, напоен с майчината вагинална микрофлора върху кожата на детето, като своеобразна ваксина. Това помага развитието на формиращата се микробиота да се насочи по естествения път, програмиран от природата. За по-нататъчното формиране на микрофлората и имунната система е необходима кърмата, като съвършен продукт на еволюцията.
Съдържащите се в кърмата достъпни за микробиотата въглехидрати и олигозахариди са идеалното хранене за развиващата се микробиота на детето. Ще уточня, че деца, родени цезарово сечение, без третирани, нетретирани с тампон напоен от микробиотата на майката, развиват микробиом в посока кожната микробиота на майката, а не влагалищната. Микробиотата тръгва по различен път. В момента се смята, че най-важният етап, който определя здравето на човека в детска, а по-късно и в зряла възраст, са първите 1000 дни от живота, които включват 270 дни вътреутробно развитие и първите 2 години 730 дни след раждането. Първата година от живота на бебето е уникален период. Темповете на растеж на тази възраст са много високи. През първата година бебето оторява теглото си от раждането, протича интензивно формиране на целия организъм, включително на стомашно-чревния тракт, който се отличава с незрялост и физиологично повишена проницаемост на чревната бариера. При тези условия също се осъществява процесът на формиране на микробиотата, която има решаващо влияние върху усвояването на хранителните вещества, състоянието на имунната система, нервната и други системи за целия живот на човека. Благодаря за вниманието.